Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа една необикновена история. Историята за това как се родих аз, Змейчо. Знаете ли, не съм като онези страшни змейове от старите легенди. Не бълвам огън и не руша села. Аз нося светлина и лекувам души. Роден съм в най-красивите български планини, между величествените Родопи и гордата Рила. Не от огън и дим, а от една чиста детска сълза и много обич. Всичко започна, когато едно българско дете заплака от мъка, виждайки как светът забравя добротата. Сълзата му падна в корените на древен дъб. И точно там, под лунната светлина, заобиколен от танцуващи светулки, аз отворих очи за първи път. Бях съвсем мъничък тогава, с крила, които едва можех да разперя, но в сърцето ми топтяха хиляди истории и легенди, сякаш цяла България беше вложила своите надежди в мен. Първите ми стъпки бяха несигурни. Трябваше да се науча не само да ходя, но и да чувам, не с ушите си, а със сърцето. То ме водеше към хората, към техните болки и мечти, към онези тихи копнежи, които почти бяха забравили. Помня първата си среща с добротата. Една възрастна жена в планинско село всяка вечер оставяше хляб на перваза си. «За някой гладен», казваше тя с усмивка. В една тиха нощ оставих златисто перце от крилото си до хляба. На сутринта очите й грейнаха, значи все още има доброта в този свят. От тогава пътувам из цяла България, от най-малките села до големите градове. Не се крия, но и не се натрапвам. Идвам тихо, нося надежда и вдъхновение. Защото вярвам, че всеки от нас може да бъде светлина за другите. Може да съм малък, почти колкото вас, но нося в себе си топлината на всички, които някога са вярвали в чудеса. Аз съм Змейчо, роден от сълза, събуден от обич, и ще продължа да летя, докато всяко българско сърце не си спомни, че промяната започва от нас самите. Ако и вие вярвате в силата на добротата, нека заедно продължим това пътешествие. Абонирайте се за канала и споделете своите истории в коментарите. Нека заедно напомним на света, че магията на добротата все още съществува. До нови срещи, приятели! Аз съм Змейчо и ще се видим скоро с нови вълшебни истории.